Стъпка 1. Представяне на OEE Master и инсталиране на сензора. Здравейте! Аз съм Фулди, представител на OEE Master. Днес сме тук в Your Production, за да внедрим нашето иновативно решение за наблюдаване в реално време на производствената ви линия. Целта е да имаме по-добра и детайлна картинка на вашето производство. Това ще го осъществим, като подобрим ефективността чрез мониторинг и анализ на производството, като през цялото време ще записваме автоматично прекъсванията на производствената линия. По този начин ще можем да вземем правилни решения на база данни, които са добре визуализирани. С нашето решение вие винаги ще знаете как работи вашето производство в реално време. Първо ще инсталираме нашия сензор на вашето оборудване, който няма да промени вашия начин на работа до момента. След това ще конфигурираме нашия софтуер, като зададем продуктите с техните скорости на вашата производствена линия. Идентифицираме потенциалните причини за спиране и създадем цифрови чеклистове за попълване по време на производството на всеки продукт. Стъпка 2. Мониторинг и документиране. Сега, докато вашите служители продължават ежедневните си задачи, ние ще наблюдаваме производствения процес отблизо, използвайки нашите таблети, телефони или компютри. През следващите 5-6 часа ще документираме всички дейности, събития и потенциални проблеми в нашата платформа. Тази информация ще ни помогне да идентифицираме области за подобряване и да оптимизираме допълнително вашата производствена линия. Най-хубавото е, че ще съпоставим вашата информация с нашата. Нека проследим поставените правила дали се спазват. Стъпка 3. Представяне на резултатите и организирана на безплатна тестова фаза. След като съберем достатъчно данни, ще насрочим среща с ръководството на Your Production, за да представим нашите открития. Ще обсъдим показателите за ефективност на линията и каква е причината за тези резултати, честотата на спиране и предимствата на дигиталното попълване на контролните списъци. На база представените данни ще се опитаме да направим предложения за подобрения в работния ви процес. Вярваме, че тези подобрения ще имат положително въздействие върху вашата оперативна ефективност и цялостната производителност. Вие ще може да взимате бързо и лесно решения за подобрения на база тази информация. Като признание за доверието, което ни оказахте, бихме искали да предложим 30-дневен безплатен тестов период, така че да можете да изпитате ползите от нашата система от първа ръка, преди да вземете окончателното решение. Ако сте доволни от резултатите, можем лесно да преминем към дългосрочен договор. Стъпка 4. Заключение и следващи стъпки. Партньорството с OEE Master има потенциала значително да подобри вашите производствени процеси. С нашата напреднала технология и ангажимент за отлично обслужване на клиентите, ние сме уверени, че ще надминем очакванията ви. Нека заедно преобразим начина, по който управлявате вашата производствена линия и постигате нови нива на успех.